Здравейте! Днес ще дам малко повече информация относно антираковите гъби. Има много видови гъби, но антираковите гъби това са гъбите рейши и все повече навлизат в използването в медицината и са доказани техните действия. Гъбата рейши е адаптоген. Тя всъщност намира болното място в организма и почва да действа локално. Затова е хубаво да се приема и профилактично в рамките на 2-3 месеца. Аз използвам на компания Air Health Beauty гъби рейши. Ето това са и ще ви покажа какво представляват. По принцип гъба рейши е доста горчива, затова се използва под формата на капсулки и всяка една капсулка осигурява 75% от препоръчителната доза витамин С, съдържа германий и, както казах, тя е антиракова гъба и помага в борбата с раковите заболявания, като унищожава раковите клетки, които са се активирали и освен това предотвратява образуването на нови такива. Но тъй като гъба рейши има свойството да разрежда кръвта, аз препоръчвам преди да се прибегне до използването ѝ, да се консултирате с лекуващ лекар, който да назначи съответно дозировка и дали може наистина да се приема. По принцип всяка една добавка, независимо минерали, микроелементи, е добре да се приема след консултация с лекар или след направени някакви изследвания лабораторни, тъй като както излишъка от минерали и микроелементи, така и когато е надвишена дозата, не е препоръчително за нашия организъм. Но да се върнем към гъбата рейши. Гъба рейши е адаптоген. Тя намира болното място в организма, понижава кръвното налягане. Освен това е много подходяща за хора, които имат алергии, хора с астма, повишава нашата енергия и много добра комбинация с гела за пенис, алоe и коприва. Комбинацията между гъба рейши и алоe с коприва е препоръчителна за хора, които имат високо кръвно, хора, които имат автоимунни заболявания, като хашимото, като псориазис, с заболявания на кръвоносната система. И този месец, по-скоро в рамките на 2-3 дни, имаме промоция на гъба рейши, която може да се поръчате 2 опаковки и да получите трета подарък, като е добре наистина в рамките на 3 месеца и това е достатъчно количество да приемаме 3 месеца гъба рейши профилактично. Освен за автоимунни заболявания и алергии, гъбата рейши заедно с гела за пенис, алоe и коприва е подходящо за хора, които имат различни кисти на яйчници, на черен дроб. И както казах, черният дроб е чистача на нашия организъм. В него се извършват много биохимични реакции, а гъбата рейши помага да пречистим черния дроб. Защото с годините, с времето, в резултат на нашето хранене, на нашите навици, се натрупват много шлаки и токсини в организма. Това е гъбата рейши и наистина препоръчвам за тези от вас, които държат да са здрави, а не да се оправдаваме, че е скъпо, защото, знаете ли, преди 5 години спрях цигарите и като се направи една равносметка, цената на една кутия цигари е 5-6 лева и всъщност, ако човек реши да се грижи за своето здраве, няма да му излезе повече от 5-6 лева дневно, за да се погрижи за профилактиката и да вземе превентивни мерки, за да е здрав. За това, че не мисля, че парите са причината човек да пренебрегва здравословното състояние.